Болестта като път. Глава 3. Обикновено от дадена идентификация бързо се поражда и преценка. Така всяка идентификация, която почива на някакво решение, отрича единия полюс. Това, че едно не е пропъдило единия полюс от нашия кръгозор, не значи, че е премахнало присъствието му. От този момент отхвърленият полюс продължава да живее като сянка в нашето съзнание. Продължаваме да се опитваме да заличим от света областите, които сме оценили като негативни. Но тъй като това е невъзможно, такъв опит се превръща в постоянно занимание, принуждаващо ни да отделяме прекалено много внимание на отхвърлената част от действителността. Който живее в този свят, но не разбира, че всичко, което възприема и преживява, е самият той, се запита в измама и илюзия. Симптомът е винаги елемент на сянката, потънал в материалното, вещественото. В симптома се проявява онова, което липсва на човек. Ако даден човек се съпротивлява да живее в съзнанието си определен принцип, този принцип потъва в тялото му и се проявява като симптом. Сянката прави човека неискрен. Той вярва, че е само това, с което се идентифицира. Или че е само такъв, какъвто сам се вижда. Защото болестта прави човека искрен. В болесния симптом ясно и видимо изживяваме това, което изтласкваме от душата си и искаме да прикрием. Специфична и честа форма на този общовалиден закон е болестта. При нея един елемент от сянката нахува в тялото и се соматизира като симптом.